Луиза Габриела Бровина. Катерина Шпица. Юрий Колоколников. Полина Максимова и други. Сценарист Юлиана Кошкина и Яна Рудницкая. Оператор Улукбек Хамраев. Режисьор Мария Кравченко. Във филма "Закуска при татко". Шоколадови бомбони и червени платна. Най-доброто идва при този, който чака. Не чакайте, а си хъпнете. Кой снима такива глупости? Тарелкина. Само не сега, моля те. Имам да пиша за утре сутринта. Няма да си легна, докато не приключа. Само дето няма да спим. Ако спечелим този конкурс, ще го направим така, както никой не го е правил. Защото сме тигри на реклама.